И здравейте хора, завръщаме се с ново видео хора, честита нова година хора, сте живи и здрави. Това е хора първото видео за тази година хора. Ако искате още такива видеа хора, не забравяйте да лайкнете видеото, да се абонирате за моя канал, да го споделите, да хайпнете това видео хора, вярвайте в Бог хора, всичко е възможно и нека хора да започваме с нашото видео. Както хора сте видяли от нашото заглавие хора, днес ще доукрасим къщата хора. Ако вие имате коментари хора, напишете долу. Ако имате идеи хора, напишете долу в коментарите как да доукрасим хора нашата Minecraft къщичка хора. Мисля, че е добре. Ако имате идеи хора как да оправим, напишете долу в коментарите хора. Но за тези, които не знаят какво стана в миналия епизод, може да отидете хора и да го изгледате. Защото това вече хора е трети епизод на нашата Minecraft поредица. Както бях обещал, днес ще си направим и брони. Ще фармим още храна, ще декорираме къщата, че сега малко на нищо не прилича. Сега мисля първо да започнем с броните. Даже и щит ще си направим, ако остане Iron, де. Да, ще остане. Хора, вече сме full Iron хора. Първите брони, които имаме. Ще си направим един щит. Добре хора, вече сме оборудвани хора, здрави сме вече, защитени сме. Ако искате хора ви още такива видеа хора, не забравяйте да лайкнете видеото. Напишете коментар хора дали ви харесват видеята от 1 до 10. И нека продължаваме. Още малко хора сме събрали от 30 левел. Може още храна даже да направим, но мисля после да го направим. Първо да украсим така хора къщичката. Какво да изложим? Хора, вие ако имате идеи хора, напишете долу в коментарите какво да добавим в нашата къща. Може бурята също да сложим и отгоре с листа също да сложим. Мисля, че ще стане яко. За тези, които не се сещате, ще видите. Може лантерни също да направим. Ножица ще ни трябва. Добре. Хора, даже трябва ходим да фармим из още айрон. Сега да украстиме някое дърво хора. Ще доторчнем даже около спауна. Някакво много странно времето. Гледайте някакво... Нито няма облаци, нито някакво тук е светло. Не знам, сигурно нещо се е гличнало. Така... Даже това ще ни е предостатъчно. А сега хора ще видите колко брутално ще го направим тук пред входа. Мисля, че яко ще стане, но не така са варелите. Хора ще направим нашата къща да бъде готина. А дали по-настрани трябва да е по-красиво? Защото тук ми се вижда малко празно. Я го махнем хора да видим дали в ъгъл ще е по-красиво. Че не знам дали хора така ще бъде добре. Или дали трябва примерно тук нещо отстрани да добавиме, за да стане по-красиво, или пред входа нещо да добавим хора. И да видим. Така по-става хора. Да легнем да спим. Да ни дойде някой крипър да ни сътвори, да ни развали творението. Ами хора, аз ще се завърна след малко хора, като сме добавили повече интериор и да видим дали готино ще се получи. Хора, добавих тези печки тук, добавих така малко да имаме и тук като шкафове да са, да може да си събираме тук да ни храна, нещо като кухня хора да го направим. Аз отивам хора, мисля, че в джунглата има лиани, да хода да взема лиани, защото даже тук има хора, но след малко хора ще видите как едни лиани, каква идея имам хора, ще видите след малко. Хора експлорвам, но няма тук джунгла някъде при нас. Но някъде гледам хора за лианка и вие хора, ако знаете също на други байоми, където има такива лиани, може да ми напишете долу хора в коментарите. Тук зад, не точно пред входа на къщата ми, като тръгна назад, намерих този байом, защото хора все още нали, не съм експлорвал. Но ще направим тази експедиция, защото трябваме на пирамиди, има там брутални работи хора да разследваме, трябва да се мете също с метла. И има хора доста интересни работи, хора какво високо дърво. Хора в момента не мога да намеря още лянки, но ще гледам с тези лянки пак да направя нещо. 12 лянки.
Пак е по-добре от нищо. Ще нафармя хора след малко и храна. Но в този байом в момента нищо интересно. Може хора и също и село хора ще ни трябва. За да мога да си нафармя книги, вилиджери. Иначе хора, ако за тези, които не знаете, в различните байоми, примерно кокошката е друг цвят, примерно кафява в този байом, който има тъмните дървета и така в другите байоми в пустинята е съвсем друг. О, хора, точно за този байом ви говоря, хора. Охо, хора, буквално хора в следващия епизод хора ще си преобразим къщата, хора, моментално. Моментално хора ще си преобразим къщата в това дърво, защото това дърво е брутално, хора, не знаех, че толкова близо до моя спаун има такова брутално дърво. Защото това хора дърво за много яки работи става и с тъмния камък, който е черна, който ще излезе на екраните за тези, които не знаете хора. Този също е много брутален камък. Аз така ще взимам хора да си имаме берита. Има такъв герой в Brawl Stars. Ето хора, както ви говорих, е така са прасетата, кокошките, ето такъв цвят. Ако отидете в пустинята, ще са друг цвят. Охо, хора, тук има лава, която ще ни трябва. Тук хора май пак има. Охо, тук хора има пещера. Охо, хора, тук има мост. Охо, хора, ще слезнем да го вземем. Хора, в момента нямам кофа, но имам гениална идея. Ето тук сега ще щупиме и слизаме. Охо, хора, яйран има. Хора, направо брутално. Но ще се върнем пак хора в тази пещера, защото брутални работи. Аз взимам хора за да взема моса. Малко айран хора няма да откажа, защото ще ни трябва. Защото отиде за бронята, но без броня хора не става. А тази пещера хора ще я експорнем задължително хора в следващия епизод и в следващия епизод хора ще си оправим къщата. А хора, за тези, които гледате, напишете в коментарите за тези, които сте стигнали до видеото хора, колко искате да са дълги видеята хора. Напишете ми хора долу в коментарите колко искате да са дълги видеята хора. 5 минути, 10, половин час хора, може и повече да са хора. Напишете ми хора долу в коментарите. Аз хора обещавам да отговоря на всеки един коментар хора. Така, фарих майранче, който ще ни трябва, ще си направим кофа. Защото хора на айрана си трябва за доста неща. Но това хубаво, че тук има мост. Може даже май можеш и да си го размножаваме, но хубаво е да има мост. Така хора, следващия епизод имаме в пещерата, за да може да намерим диаманти, да се апгрейднем. Може enchanting table също да си направим, едно по едно хора да се приближаваме към нещата. Може също и къщата хора задължително оправяме. И ако имате хора идеи също, в коментарите напишете ми долу хора. В коментарите също, ако имате друго предложение, което да направим в следващия епизод. Аз хора след малко се завръщам. Намерих и някакво светещо растение. Ето сега даже ще го сложим, което е брутално. Тук май даже има светулки. Ето вижте хора, някакво свети, яко е. Е така хора, ще сложим яко е. И от другата страна хора малко го направим така по-готино. Малко за декор. А тук може ли да слага? Може хора навсякъде да се слага. Идеално. Хора, това може да го сложим пред къщата ни хора. Сега хора ще го направим да ни е брутално. Да видим дали ще изглежда яко с нашия интериор. Къде да е? Така мисля хора, че е добре. Даже малко повече отвори, така мисля, че е по-готино. Хора, ще декорираме и ще стане много брутално. Я да има хора с лиянките. Така да стане по-разчупено. Хора, даже доста лиянки ще ни трябват. Или по-малко. Не знам, мисля, че така малко е претрупано, но ще го направим хора да е готино. Едното място за тези лиянки хора, както виждате хора
лявото буре, мисля, че така е по-брутално хора. Вижте как е нормалното буре и как е ненормалното буре. Мисля, че така хора, че е по-красиво, защото си паса, нали, пак е зелено такова хора. Даже ще го... даже хора изкара тук, даже гледайте. Ого, хора, брутално. Все едно си фармим безплатно. Не, то едно цяло просто така се плъзна, май. Да. Ого, хора, ще го оставим така. Ще направим и другото буре така хора, защото мисля, че така е брутално. Така и отвън и с интериора, така мисля хора, че е по-хубаво и като направим с тъмното дърво хора, направо хора ще стане 10 заваля дъжд. И хора продължавам с декора. Торчвам още малко тук, да ни е по-светло, да ни е по-уютно, да не се спамват зомбита и други гадинки. Дъжда още не е спрял. Но хора едно по едно започват да приличат нещата. Трябва хора и в други епизод също. Какво става? Хора трябва и в другия епизод хора да ходят нали, като взема още повече айрон, за да мога да направя лантерни, за да може да направим още по-готино да е в къщата, вместо да е с факли, което ще стане много брутално. Хора даже мисля да сложим тук от беритата, така и тъй като пораснат ще станат много красиви, така ще стане хора много брутално. Едно по едно хора почват да се получават нещата, иначе на нищо не приличаше. Хора тук сложих и масичка така с нещо като диванче. Така тук може хора даже да сложим и торт или нещо, ама това като го сложим малко подига нещата, може и това да го махнем и така да го сложим и да е още по-реалистично. А сега хора изчаквам да стане вечер, лягам, сложих даже също хора и копър малко да изпеча, защото и копър също може да правим някакви неща, също с него блокови и други неща, което с хора ще стане още по-брутално. Хора, те първо почваме с нещата, те първо сме хора на трети епизод. Ще станат много брутални хора нещата. Аз отивам хора да нафарма храна. Хора на точно така храна. Сега слагам да си изпече. И хора мисля, че изпълних така като задачките за епизода. Хора, вие ако имате идеи, които аз примерно не съм се сетил или нещо хора гениално, което може да го направим в нашия Minecraft сервер хора, напишете го долу в коментарите. Харесайте видеото, напишете в коментарите хора, харесва ли ви моята къща, не ви ли харесва, какво да й добавим, какво да махнем ако нещо хора не ви харесва, да направим още по-хобит къщичка. Също понафармих и кожа, вълна, така имаме и пера, още вълна и хубаво хора, че има доста печки, защото има даже берита. Че имам повече печки, защото повече неща може да направим. Тук мисля също да слагам храна и други неща. Има още вълна. Хора, следващия епизод задължително хора трябва да отидам да направим айрон, защото даже хора имам 24 айрон, да забравих, че имам още айрон, което трябва да го изпеча. Който също ще ни е доста полезен. Може хора преди да отидем да купаем да си направим хора лантерни, за да може да поукрасим нашата къщата да завършим. Също хора, на копър също ще ни трябва, ще го разучим хора в следващия епизод. Хора, видеото стана малко по-дълго, което мисля хора пак, че е добре хора, може да напишете долу в коментарите хора. Колко искате да са дълги видеята, може и хора да са по половин час, още повече хора неща да направиме. Също ще видим тук да размножиме хора мост килимчетата, мост блоковете и доста неща хора имаме да направим хора в следващия епизод. Ако хора вие не искате да изпуснете следващия епизод, може хора да съберем 5 лайка в следващото видео и моментално хора, ако днес съберем 5 лайка днес, записвам видеото и утре хора го качвам. Добре хора, поизпеквам и се храната. Вече сме 20 левел, хубаво хора се приближаваме към 300 също, за да може да намерим хора в следващия епизод и диаманти, защото ще ни трябват, за да може да си направим enchanting table, да експлорираме малко нашия Minecraft свят, за да видим какво има, за да може да намерим и село и да хора да може да се развиваме все още повече и повече. Или с някой трейдър. Листата хора доста са ни полезни, защото събираме доста неща, може да изпечем. И хора, мисля, че епизодът стана добре. Надявам се хора, видеото да ви е харесало.
Аз бях Светкавица BS хора. Вие ако искате още такива видеа, нека съберем 5 лайк хора и се завръщаме с четвъртия епизод хора. Лайкнете видеото, харесайте го, споделете го с ваш приятел хора и ще се видим хора в четвъртия епизод на нашето Minecraft развитие. Чао, чао!